От баба Вила за Гаре рожденика и за баща му Сали Ага с пожелание да са живи и здрави. Най-вече за малгата принцеса Рени. Днес е празник, днес е ден голям. Гаре рожденик е, събра се цялата фамилия там. Баба Вила с обич поздравява, здраве, щастие и късмет ви пожелава. Сали Ага, баща достоен и добър, с най-красивата Панамера. Винаги до семейството си с характер твърд. Нека Господ пътя ви осветява и само радост вкъщи да остава. Жив и здрав да е Гаре, с много късмет и хубави другари. А Сали Ага все напред да върви, хубави коли, само нови поршета в живота да купи. Малкият Сали да ни е жив и здрав, да расте силен, умен и корав, да стане легенда като големия Сали, да го уважават хората навсякъде, нали? Годините да носят само добрини, усмивки, радост и спътнати мечти. Домът ви винаги да е богат с любов, уважение и семейен свят. От баба Вила идва този поздрав днес. От сърце е всяка дума, всяка чест за Гаре, за Сали, за рода. Да ви пази Господ през всички времена. Жив и здрав да е Гаре, с много късмет и хубави другари. А Сали Ага все напред да върви, хубави коли в живота да купи. Малкият Сали да ни е жив и здрав, да расте силен, умен и корав, да стане легенда като големия Сали, да го уважават хората навсякъде. Той е човек с характер. Честит рожден ден, Гаре! От баба Вила с много обич за Сали Ага и малкия Сали. Живи, здрави и благословени да сте.